Днес ще ви разкажа за един хакер, който дори не искате да чувате на какво е способен. Сега ще ви разкажа малко по-подробно. Така, той е хакер, много таен хакер, за който почти никой не знае. Историята не е измислена, истинска е. През 2016 година той е завладял акаунтите на други хора. По-скоро на всички души в Roblox играта. И това много ме притеснява. Казват, че на 20 август той ще се завърне и ще придобие всички акаунти, които има в Roblox. Така че внимавайте за хакери и за такива щуротии. Според мен са измислици, но както и да е, какво става, бе, брат? И също той е способен на летене, на минаване през стени, на проследяване на адреси, да разбира в кой град сте, разпитва ви, пита ви на колко години сте, пита ви с кого сте в стаята, пита ви къде живеете. Някакви такива щуроти и простоти. Заради това пазете се, хора. Моля ви, пазете се. Защото това ще доведе до неприятни неща и трудности на родителите ви. Това беше от мен. Ако искате втора част, абонирайте се за канала и последвайте. И споделете също и лайкнете. Ако искате втора част, нека това видео да събере 50-60 лайка. Айде, вие сте. Уи!